Здравейте, приятели! Казвам се Красимира Трифонова и в днешното видео ще ви разкрия как може да флиртувате с езика на тялото. Това е една много интересна тема, защото когато споменеме думата флирт, обикновено си мислим за вербален флирт, т.е. това, което казваме, но истината е, че той може да бъде подкрепен с езика на тялото, а именно как да флиртувате с езика на тялото. Един много лесен начин е когато момичето, с което разговаряте и което всъщност харесвате, каже нещо, което ви допада, нещо, което ви харесва, тогава вие насочвате вашето тяло към нея. Тоест, говорим за отворен език на тялото, ръцете ви, краката ви, всичко сочи към нея, погледа, по-засилен контакт очи в очи. Споменавал съм преди точно какво имам предвид под отворен език на тялото. И съответно, когато момичето каже нещо, което не ви харесва, което не ви допада, тогава вие флиртувайки може да й кажете "О, не", и съответно се обръщате настрани, поглеждате настрани, вече няма го този отворен език на тялото, за когото споменахме преди това. По този начин вие може да флиртувате с нея, като това може да се превърне в забавна игра, да кажем, когато съответно вие гледате към нея, харесвайки това, което казва, на нея ще й бъде приятно, а момента, в който вие си кажете "О, не съм съгласен", и се обърнете настрани, съответно тя може да ви потупа по рамото и да се засмее, да се усмихне. По този начин разговор наистина става много интересен и вашия вербален флирт вече е подкрепен и с езика на тялото ви. Надявам се да намирате това видео за полезно. Ако това е така, споделете го и на вашата страница, за да достигне то до повече мъже. За други подобни видеа може да се абонирате за мой YouTube канал Красимира Трифонова и да ме последвате на официалната ми Facebook страница Красимира Трифонова Коуч, където на Messenger може да си запазите и час за индивидуална онлайн консултация с мен. А за тези от вас, които все още не са намерили подходящата партньорка, искат това да се случи по-скоро, горещо препоръчвам моят онлайн курс, който създадох специално за вас, как да намерим подходящата за нас партньорка, който може да откриете на официалният ми сайт krasimiratrifonova.com.